Темите, свързани с бюджета за 24-та и недоволството на бизнеса, заедно с бившият вицепремиер и министър на икономиката Николай Василев. Здравейте, господин Василев, радвам се да ви видя. Здравейте. Преди да погледнем глобално на бюджета за 24-та година, прогнозата за годината, но и един анализ, който вие сам направихте като обзор на изминалата година и приключването на бюджет 23, да вземем повод от живото включване на Цеца Алексова. Имат ли основания бизнеса да изпитват недоволство и да правят такива прогнози, че могат да затварят бизнеси след повишаването на минималната работна заплата? Има, разбира се, такива основания, защото през последните години балансът е силно нарушен в полза на популизма, синдикализма, да го нарека, т.е. към повишаване на изкуствено административно повишаване на доходите, на социалните разходи, а много малко е направено като реформи в подкрепа на бизнеса. И не случайно икономическият растеж за миналата година за сега е около 1,8%, което е нищо особено. Той е близо до 0. Защо не е 5, 8? Как се постига по-висок икономическия растеж всъщност? Къде е ролята на държавата? С много мерки и реформи в комплект, каквито няма изобщо. Според сегашните управляващи, основната роля на държавата е да раздава пари, основно на калпак за социални разходи, ето да вдига минимална работна заплата и да ви кажа, като че ли до тук ще спра. Държавата основно това прави последните 3 години. Не знам ви какво друго мисля, че прави държавата. Политики за привличане на инвестиции и български и чуждестранни почти няма. Няма облекчаване на регулаторни режими, няма приватизация, концесии. Има държавен комунизъм. Все повече харчене, повече държавни предприятия, по-голяма роля на държавата в икономиката. Това не е никаква градска десница, това си е градска левица. Силно определение дадохте. Комунизъм, държавен комунизъм. И говорите за харчене на много пари. Да. Излязохте с един анализ в DIRBG през изминалия ден. Честити профукани 11,4 милиарда лева декемврийски разходи. Това е заглавието на анализа. Какви са тези 11,4 милиарда лева? Обяснете ни защо е такава констатацията за финансовата политика на властта. Особено след като пък самата власт се похвали и се поздрави взаимно премиер и финансов министър за постигнатия дефицит от 2,2% в края на 23-та година. Нека да започна от последните ви думи. В много криви огледала ни вкарват управляващите. Хвалят се за противоположни неща. Ноември месец, декември се хвалиха, ама вижте, дефицита ни е между 0 и 1%, т.е. почти балансиран бюджет. Това беше за хвалба. Да, ама те са знаели, че през декември ще опукат отново ето 11 милиарда. Моята прогноза в предишната ми статия от 13 ноември беше за 11 милиарда. Оказах се 11,4, т.е. даже съм ги подценил малко. Т.е. те от една страна казват големия дефицит е по-добър от балансирания бюджет, след което се хвалят с балансиран бюджет и накрая правят голям дефицит. След което се хвалят, че дефицитът е бил само 2,2. Ама то, какво значи само? Примерно, ако е футболен отбор, загубихме само с 2-3 гола, нали? В чине 5-6. И се сравняват, примерно, с служебната министърка Росица Велкова, която имаше прогноза за над 6. Ама то, ако искате аз да направя прогноза 20, и тогава и десятката ще ни се струва успех. Пък то не е така. Ето, вижте, Григор Димитров победи. Само победата е победа, а не, примерно, ако си загубил с по-малко от 3 сета, значи вече е победа. И все пак 2,2% не е ли своеобразна победа с оглед на икономическата картина? А какво е на икономическата картина? За мен няма... Сериозна инфлация, обстоятелства отвън, геополитически. Това са аргументи, които чуваме, разбира се, от властта. От кривите огледала. Госпожо Инджова, наличието на инфлация няма никакво отношение към бюджетния дефицит. Тези хора и с война, и без война, и с пандемия, и без пандемия, и с инфлация, и без инфлация, и с рецесия, и без рецесия, и с мигранти, и без мигранти, и с природно бедствие, и без природно бедствие. Ако управляват 100 години, ще имат 100 години по 3% дефицит. Разбирате ли? Тоест, те винаги така ще управляват. И след като казаха първото изречение, дефицита не е само 2,2, чак и аз да ги похваля, следващото им изречение обаче е точно противоположното. Което ни дава възможност да изхарчим още 1,2 милиарда лева за общините, което довежда до дефицита до 2,8. Но те на вас ви казват само 2,2, а не казват 2,8, колкото е касовия дефицит, защото ни им отърва. Сега, връщам ви на числото 11,4 милиарда лева, профукани, казвате вие, прахосани,
къде? Ясно. Чудя се какъв друг глагол да използвам. Ако се сетите за някакъв по-пищен, такъв екстравагантен глагол, кажете ми го. Изхарчени и прахосани. Това са моите глаголи. Не знам колко са възпитани. Аз не знам за какво са. Вие знаете ли? Затова ви питам. Не, не знам. Значи, ако... Но това, надявам се да го разберем в края на януари, когато бъде публикувана информация. А за 9 милиарда за 21 година чакам, разбрахме? Между другото, чакам средата на януари. От заместник министра на финансите разбрах, че към средата на януари, около средата на януари, ще излязат конкретика около капиталовите разходи за изминалата година. Ами хайде, помните ли, че задавах цялата 22-а година, задавах въпроса къде отидоха 9 милиарда от декември за 9 дена? Разбрахте ли? Ами не. Всъщност, аз си спомням, между другото, този ваш въпрос от предишно гостуване. Още бяхме даже в старата сграда на Нова телевизия. Да, сега ще ви кажа какво отговориха. Отговориха на 10 юни, когато падна правителството. Аз го помня това. Отговориха с една табличка, ето толкова голяма. За 9 милиарда табличката е толкова. В която имаше изброени 20-на имена на ведомства. Примерно. Министерство Хикс получило 200 милиона, другото получило 800 милиона, третото получило 2 милиарда и така тотала. И тотала пак не излизаше с 600 милиона, ама това както и да е. Това е все едно вашата половинка сега да вземе кредитната карта за Коледа, да изхарчим 11 400 лева и като попитате добре за какво ги изхарчи, да ви дадат една таблица, в която казва така, в Пловдив 2000, в Габрово 8000, в Видин 1000. Е добре, това как ви отговоря на въпроса за какво отидаха парите? И на следващия ви въпрос, а трябваше ли да го правиш това нещо? Умно ли беше? Човек като има, държавата като има 6 милиарда, трябва ли да ги изхарчи на Коледа? За неща, които накрая ще видите, че са глупости. Тоест, не знаете къде са отишли, за какво са, цитирам вас, профукани 11,4 милиарда. Според мен знае един човек в държавата, един. Това според мен парламента не знае. За може финансовия министър. Да, може и премиера да не знае. Само един човек в държавата управлява милиарди, десетки милиарди и така от няколко години. Ще попитаме при първа възможност Асен Василев. Защо да имаме дефицит в добра година като тази? Задавате своеобразен въпрос, на който отговаряте в въпросния анализ, който направихте. Това означава ли, че позиционирайки такъв въпрос, всъщност на практика България може да завърши 23-та година с 0% дефицит? България можеше да завърши, сега ще ме изтърпите, 19-та, 20-та, 21-та, 22-та, 23-та, 24-та, 5-та, 6-та и 27-та с излишъци. Националният отбор по футбол е можел да победи във всеки от последните 20 мача, но миналата година няма нито една победа. Казвам ви отново, че тези хора, които управляват и 100 години да управляват, винаги ще имат максимално възможен дефицит. Колкото повече, според тях, толкова по-добре. Имаше един колега икономист, който каза през декември, това с фетиша с 3% дефицит, че бил максималния по Маастрихт, да, е като 0,5 промила законово ограничение за алкохол. Пиячите искат винаги да пият и да го докарат до 0,5 или поне да излъжат системата, че е 0,5. Ако им кажат, че лимитът е 1,5, те ще пият до 1,5 и ако се прецакат за 1,3, вместо 1,5, те ще смятат, че са прецакали, защото са можели още една чашка да ударят. Ама ето сега пък имаме 2,2, не 2,8. Са 3. Може ли да кажете 2,8? 2,8. Защото след като се похвалиха с 2,2, пак ще ви повторя, изхарчиха още 1,2 милиарда за общините и го докараха до 2,8, но не го казват. А в същото време за мен за поредна година изхарчване на бъдещи разходи за от миналата година е нарушение на маса закони и това е същото като всички неща, с които сегашната партия дойде на власт. Всякакви там язовири, свлачища, инхаус процедури за магистрали. Стила е същия. Как според вас, понеже и по този въпрос много говорихме след като излязоха тези данни и поздравления във властта за този дефицит, как този дефицит не е над 3%, а е 2,2-2,8%, казвате вие, защото има допълнителни разходи след това? Ако беше, защото имаме по-висок растеж... Откъде са дошли парите, за да се намали? Не са дошли парите, по-малки са разходите. По-малки са разходите. Ако беше по-висок растеж от предвидения и по-високи приходите, например от ДДС, браво. Така. Но то не е така. Приходите са по-ниски. А просто за поредна година държавата не си изпълнява капиталовите разходи. За миналата година са не повече от половината от планираните. Ми то така, ако всяка година имаме нулеви капиталови разходи, в края на годината ще докараме някакъв малък дефицит. Ама това добре ли е? Само да ви кажа, че много икономисти подкрепяха сегашната партия последните 2-3 години, защото вярваха, че
в бюджетите поне има рекордни капиталови разходи, а то няма. Ако ви питам какво постои държавата сега са увеличени капиталовите разходи пак, още за 24-та година в бюджета. Еми, аз съм сигурен, че пак няма да бъдат изпълнени. Това своеобразен буфер ли е за властта да, през бюджета? Да, само че е грешен буфер. Властта първо изхарчва социалните разходи, после опуква парите за Коледа и начинът да го направи е като отреже капиталовите разходи. Трябва да е обратното. Добре, господин Василев, да влезем в 24-та година с бюджета, който имаме на масата, инфлацията, която отразяваме като данни, конвергентният доклад за влизането ни и приемането на еврото на 1 януари 25-та, него очакваме юни месец. Каква е прогнозата ви? И на практика можем ли да обвързваме директно или само косвено инфлацията и бюджета, през това тази инфлация да се овладее, за да може да я покрием като критерии за приемане на еврото? Политиките на кабинета от последните 3 години, кабинетите, са силно проинфлационни, а не антиинфлационни. Сегашните хора дойдоха на власт при нулева инфлация през лятото на 21-ва. Само се появи войната в Украина, този аргумент също чуваме. Значи, ако някой... Привнесена отвън инфлация се говори... Всичко активно. Това ми е ясно. Да. И ако случайно ни приемат в еврозоната, защото знаете, че аз много искам да ни приемат, но ако ни приемат, ето такива видове оправдание ще чуете. Нали, ама то войната ни попречи, папата ни попречи, такива неща. А истината е, че ако това беше приоритета на правителството, да влезем в еврозоната, то щеше всичко възможно да направи, за да влезем в еврозоната, а не да се оправдава с други работи. Например, бюджетите на излишък всички години, по-скромни, не казвам лоши, не казвам отрицателни, но по-скромни увеличения на всички видове разходи, реформи за намаляване на някои държавни разходи, например държавната администрация, например строеж на инфраструктурните обекти през концесия, а не през държавния бюджет, които и те пак не се строят, защото не се усвояват капиталовите разходи. И тогава можеше да се приближим по-достойно като победители в еврозоната. Сега може да ни приемат, ама не като победители, ами по милост. Каква е прогнозата ви, между другото? Защото си говорихме преди да влезем в ефира, точно по отношение на инфлацията и за това дали допускате сценария, по който Хърватия влезе при еврото и влезе в еврозоната. Говоря за онзи компромис по отношение на инфлацията. Пред нас стои ли такава възможност и всъщност да уточним възможност ли е това или е хубаво да изчакаме да се успокои инфлацията в страната и тогава да приемем еврото? Всички хора, които биха казали дайте да не влизаме преди 17 години в Европейския съюз, първо да се подготвим като Беларус, да кажем, така да видим какво ще стане, след 30 години ще го има ли Европейския съюз и към 2300 година, ако го има, може и да влезем. Същото може да кажете за еврозоната, дайте да видим, не сме готови. Така докато ние с вас се пенсионираме, ви имате много дълго до пенсия, може и да сънуваме за еврозоната. Според мен трябваше да влезем в еврозоната преди 10-15 години и като не сме влезли тогава, да влизаме сега и да приключваме. И до година, знаете ли, няма да ме интервюрате на тема еврозоната, защото няма да има нищо интересно. Няма да скочи инфлацията, не, така както плащат някои политици. Между другото, Хърватия, като влезе в еврозоната, 0,2% беше ръста на инфлацията 2-3 месеца след приемане на през януари миналата година. Данните бяха на Евростат. Постоянно се говореше в медиите за Хърватия. И говориха хора, които бяха против еврозоната, да обясняват как в Хърватия едва ли не има революция, едва ли не има провал, бедност. Пълни измишлотини. Това е годината на Хърватия. Хърватия силна по футбол, влезе в Шенген, влезе в еврозоната, има рекорден туристически сезон и сега ни махат от другата страна границата на Шенген, където ни скоро няма да влезем. И всъщност те вече са големи европейци, а ние тук се моткаме едно поколение с еврозоната. И за да обобщим темата с приемане на еврото, оптимист ли сте по-скоро за 1 януари 25-та или ви тревожат финансовите политики, които са от значение за инфлацията и покриването на този критерий? И двете. Финансовите политики отдавна ме тревожат. Смятам, че имаме шанс с политическа подкрепа да влезем без да сме го заслужили. И също съм притеснен заради този сив списък за прането на пари и финансиране на международния туризъм, в който влязахме в миналата година и нито един човек от правителството не е изкоментирал за нито една секунда този въпрос. Тези хора не знаят ли, че имаме такъв проблем? Каква е еврозона? Мисля, държава, която има проблеми с прането на пари и финансиране на международния туризъм, ще влиза в еврозона. Ами, няма ли да го изкоментира този въпрос? Според вас, всъщност, какво коментира изобщо правителството? Какво прави изобщо? За мен реформите са нулеви,
надеждите ми, че държавата ще се модернизира, ще привлече инвестиции, са нулеви. Вашите какви са? Понеже споменахте Шенген, ето влязохме по въздух и вода в Шенген. Това се отчита като успех от властта. Това за вас успех ли е или не? С тази тема да приключим. Частичен успех. Ето. Частичен успех. На кого се дължите обаче? На политическата подкрепа за прозападното ни правителство, а не защото си пазим добре границата. Притеснен съм, че през този век държавата няма да си опази границата и ако дойдат огромни бройки мигранти, нашата армия и полиция не са във форма да направят каквото трябва. Вярвате ли в тази информация, която излиза? Споменава се за Дъблинското споразумение за мигрантите. То действа от години вече, не от сега. Но едно число от 6000 се промъкна в медийното пространство до такава степен, че Министерския съвет трябваше да опровергава тази информация, че България се е съгласила да приеме 6000 мигранти от Австрия обратно тук при нас. От това съм притеснен, но от две други неща съм много по-притеснен. Че това са 6000, а на границата могат да дойдат 600 000 някои от годините и ще ни хванат по бели гащи. И второ съм притеснен, че миналата година са родени само 55 000 деца, а за да не намалява нашето население, сигурно трябва да се раждат по 150 000 деца и политиките на правителството и в тази сфера също са нулеви. И аз най-много за това съм ядосан. Думата демография споменаха за пръв път вчера, станал голям приоритет демографията и какво направили? Нищо. 55 000 деца. Ще направим един отделен разговор с вас по темата демография. Знам, че част от вашия чисто професионален поглед над нещата и в последната ви книга е изключително сериозно поместена тази тема, този въпрос за демографската криза. На финала с едно изречение. Икономическите последици от неприемането ни в Шенген по сухопътна граница, какви са за вас, според тежки. Вас? Като видите опашките какви на тировете... Размери? Милиарди лева годишно. И голям срам и лош имидж, че ние сме така последния баклук останал в Европа. И понеже ви питах дали сте оптимист за приемането на еврото на 1 януари 25-та, сега 24-та оптимист ли сте, че ще станем пълноправен член на Шенген? Не. Не. Кратко, точно и ясно го казахте. Благодаря ви много, господин Василев. Благодаря. Очаквам ви отново в нашето студио. Уважаеми зрители, бърза реклама и продължаваме напред с останалите теми.